ще му еба майката. Влог с Explode и Viper. Айде да видим. Много забавен. Ще саднеш от всякъде. Мислех да снем да се затувам, а ще дъпле ще садне. Гледайте, аз съм тук, си помагам. О, още един. Тия скелети са много такива, много лъкови ми пуснаха, бати, жалките. Клипът ще е сниман на няколко части. С какво снимаш? Фрапс. Не бе, влога. Камера, естествено. Аз не съм мизерен като експлозив да снимам с телефон. Като Димитров едно. Да, бе. Те дори сигурно с 100 мегапикселова камера няма да заснят нищо. Шегувам се. Ма просто, нали, съм гледал влоговете някакви... да, бе, заеби. Jump on the ground, jump, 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 I'm moving on the ground, jump around and around. И гледаш ли го? Секси ли съм? Ти си пухкав. Знам! А пък ти пък си затулен. Знам. Аз печеля. Като знаем, че си затулен. Този клип ще е на няколко части. Просто съм жалък. Вайпер обеца ли има? Да, бе, той 2 обици има. Не знаеш ли, че му викат Вайпер обицата на него? Шегувам се, само аз му викам така. Ще събера малко материал и ще се направя една фермичка. Тук въглищата ме чакаха. Въглените. Здравейте, ви боксери. Стигна ли времето, дет съм в стаята? Не. Вайпер се прави на силен. Да, той е специално за Наруто Хината. Така, тук изглежда няма да намерим нищо. Сам мизерен кабелстон. Кабелстон. Добре, бе, не смеш. Охо, тък му бях на прага на отчаянието. О, и пещера с червени гъби. Ама на шивания клип. Дори на 240 тъпата лента не ми зарежда бързо. О, ето го първия рън за сезона. Clap your hands up, put you in the air sometimes. Say yo, baby let's go. Човек, клипа ми 480 се е HD. Пък на Димитров клипа му пише, че HD е бати гъза. Да. Гъзвал 7 направо. Ти гледал ли си гъзвал 7, а? Не. Той бати пича, много мапови прави, свързани с гъз. zombie.com. Ти видя ли клип чрез Вол 6? Да. Много жалък мап. В началото, докато разбера на къде трябва да се обърна. Верно не го дава. И той на мене не го даваше. Всъщност, наистина не ми го дава. Колко коментара имам на влога, я вижу. Един. Знам, че не е един. 6. Колко лайка? 6. Не е 6 лайка. 32 и 3 минуса. Тя букуци, бе. Чакай да дам още на минута. Ти гледал ли си на Хими влога? Не. Той не прави. Да, бе, мяза на експлозив. Всички влогъри станаха. Мазърджи и Химито го направих този влог. Я му вия. Той само се снима краката и лицето си показва и садва. Ех, майка му, тази стена тук няма ли да свършва, само въглища има.
покажа си чорапите. Да. Аз мислех, че ще е с различен цвет чорап. Единия е бежев, другия е лилав. Не изглежда да ги е обул верно. Човек името много рядко се случва да се обуи верно. Да, един крипър е така дойде гръмна зад мен. Това наистина много прилича на свои. Нали? Но Те са кръвни братя. някак си лицето му не си отива с гласа. Да, той мяза на китаец, Хими. Нищо лично, Хими. Ама мязаш на китаец. Твърдял съм... Гласа му не му отива изобщо за лицето. Нали? И не си го представя така. Прилича ми на един Антонио, дето ми беше от 4-ти клас в класа. 4-ти клас в класа, yes. Викайте ми Хуан. Намерих злато, ама нямам кирка да го изкопвам. Фък. И ето е пещерата. Айрон. Благодаря на Дъплей, че си покажа котката, която ще я убия. Дъплей котката му мирише, човек. Ти много знаеш. Да, знаеш ли как се усеща? От клипа. Да, направо. Си до часа, де съм чистата. Браво. Видя ли ми леглото? Скелет, педераст. Покажеш си щайгата. Да, после леглото. Бах ти леглото. Ти си ми го виждал пак, ма. И как се затувам на него. Ема сега в клипа е много такова. Много е разбъркано. Аз там съм с 5 горнища, човек. Какво искаш да е подредено? Плюскаш, какво плюскаш, бе? Това чипс ли? Не, това е от тия корнфлекс. От Лидала. За един и колко беше. Ти си кеф. Нямах мляко и почнах така да се го ям. Като Боби презерватива. Ама не ти CS ли играеш? Много рядко. Детър най-често. Jump, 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 moving on the ground, clap your hands up in the air. Добре, имам 8 айрон. Браво. Поздравявам сценаристите. Там прави реклама на много хора. Не ме правиш ли? Не, за жалост. Разатувай се, бе! В следващия влог искаш ли да се затуля? Да. Специално заради тебе. И да ми направиш такова. Добре. Jump, jump, jump. Moving on the ground. Bam, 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 bam. Камера си ме е писала, моята е 4-3. Твоята е гъс, човек. Моята е някаква тъпа, дет ми е взела отдавна. Аз искам да си купа някаква нова. Имам 63 колко е жалка. Искам моята да се закача отгоре на монитора, не страни. Като моята ли бе? Да. Moving on the ground. Jump, jump, jump. Това е светът на Майнкрафт. И вече снимам половин час. What the fuck? Бати рицарската фанелка. Какво? Да бе, това е буза, каре. Малко фън да направим на хорицата. Какво ти е това на лаката, бе? Това е от операцията. Операция.com. Какво те оперираха? Бях се щупил ръката. Как? Да? Октомври. Че аз не съм ли те разправил? Май си ми разправям, аз не съм ти слушал. Ти си жалък, сигурно си се затувал. Шупа на ръката.com. Баси Ганцов. Стига и кога вече и в ден нямам място да качвам клип. Клипа му е скоро да спре, защото в ден трябва да чиста много място. Moving on the ground. Jump, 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 pump. Затулен. Не оцелях. Сега ще си направя веков с вода. Човек вече снимам повече от половин час. Си даш плюсове на клиповете. Да. Аз. По един плюс се дам каджава. Аз засим. И бати, кога замръзна това езеро? До Кензем са. Не, работи да се затуваш у Кенефа.
С туалетна Говорим хартия. селски. А ти гледа ли там, когато си поках мартиницата, че там на рафта имаше една ролка туалетна хартия? Що? Не знам. Духам се носа. А, да, видях. До едно синьо. Да, ето и дезодорант. Ролка туалетна хартия. Много ме кефи тавана ти. Ще открити стаята и ще ги разменим. Ама гълър Бенджами от първи епизод. Видя ли, че Спарко е от Сука Клан? Еска клан. Да, седем. Те са букуци с парко, не се обиждай, ма... Ако го видя, ще ги строша. Ще ги затуля първо на първо. Че те не заслужават да се затулят. Това само най-великите са. Те деца затулят като кенефсата. Jump, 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 moving on the ground. На тъпия клип му е заредила лентата, ама пак ни зацепва. Лета ти секси. Абе не от лета, бе. От gaz.com. Газвол 7. Охо, зомбита.com. Нямам храна.com. Рекламираш Venom.com. Аз си Спарко. И Тунч. А има ли линк за на Хими най-новия мап? Ами, не. Те са бахти с крънците. Еми, такъв е живота на мапарите. Всъщност, чува ли се за сървъра в ОМГ? За какво? За сървъра в ФФС. И? Чува ли си го само? Да. Нали играхме там? Поне ти не си тъпкат да плей, че да не си го чува. И какво? Еми, нищо. Да плей не го чува. О, тук трябва да флайна като жалък. Защото не е правил тази рандом шит с мен и тебе. Затова не го знам. Чакай, не мога. Къде ми е къщата, бе? Аз ти вкарах Hero време ти отнеса някъде. Да ти е най-бе. Едно зомби като жалкар ми скочи. Да ти си изперми най-девите. Да си сточи белите очи. Ето ме ги айтемите. Ама те са с невидима тайна сперма. Абе, гледат ги майки, бащи тия клипове. Бъди по-културена. Нещо ще ми кажеш. Bobcho.com. Що си забранил на Химия да ти пише коментари? Не съм му забранил вече. Ама защо беше забранил? Еми, защото те бяхме скарали, има псош. Ти не мен така беше забранил. Ти с който се скараш жена му забраниш коментари. Човек, аз съм жалък. Ема с хора, с които се затувам, не им забраня. На мен ми беше забранил. Знам, а ни... Старка регистрация още си ми забранил. Ама ние тогава не се затуваме, нали знаеш? Не. Аре, това от мене, аре, чао. Клипа свърши.